човек. Не мога да повярвам. Бяхме цели 4 години заедно. Стешо, наистина съжалявам. Направо не съм на себе си. Предстоеше ни такова хубаво пътуване. Разбирам те. Всичко ще се оправи. Времето лекува. Човек, не мога, разбираш ли, тя ми беше всичко. Всичко ми беше най-ярката светлина в живота ми и никога няма да я видя. Добре, а детето? Къде ще остане? Детето? Детето е вкъщи при жената, тя му готви. Чакай малко. Ти с кого си се разделил? Следовете. Едната кружка изгоря. Също ти сериозно ли? Ама, чакай малко. Ти нали каза, че сте заедно от 4 години? Да. Ама ако кружките ти са от Ксенония Лед Център, те имат от 2 до 4 години пълна гаранция. Не просто ще ти сменят кружките, а и монтират безплатно. Така че, ако обичаш, спри да цивриш тука, да драматизираш, а направо отивай.